Иван Бишкаров, ЦСКА, Денислав Щелянов, Лески, София. Другото дете има лекарска забрана. Иван Бишкаров, ЦСКА, Денислав Щелянов, Лески, София. Победител Делчев, Кодокан, Пазарджик. Да излизат Стоян Ботуров, Бойн спортове, Панагюрище, Методи, Богунов, Спарта, Пазарджик. Да се готвят Сашев, Медио Ранчев, Стара Загара, Костич, Сърбия, категория плюс 81 кг. Победител Бишкаров, ЦСКА. Иван Дългачев, Недю Ранчев, Стара Загора, Атанас Атанасов, Ставен. Да се готвят Хърко, бойни спортове, Панагюрище, Ненчев, ЦСКА. Победител Ботуров, бойни спортове, Панагюрище. Да излизат в категория 73 кг. Александър Горанов, Кодокан, Пазарджик. Следваща срещата ни е едно. Емил Георгиев и Лиден, Борис Георгиев Ставен.